реши да започне нещо, но спря. Със сигурност това не му помага. Класически андерфлип, красив, водички изпиш ли? Това беше класически си игра с бекфлип. Но какво е без бекфлип в едно участие? 9 часа максимално изпълнят. Очакваме още от Дани Торес. Издърпя с една ръка, подписа в страна. Изтече неговото редовно време, така че в момента трябва и можете да му дадете възможност поне да бъде в тройката в София, за да заобича България. Аплодисменти преди Дава Лапа за Дани